Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт и между другото стига се от Мобогиния този Майнкрафт. Не знам дали е хубав, но не съм играл на него така много време. Между другото, това е първи епизод. Ето го. И отново съм тук, хора. Вижте, някои неща взех, влязах някъде. И сега сигурно си вземем къщата. Лесно. Чакайте, нали да се... Между другото, ако люби някакъв газ, извинете, но пак го казвам, или са одна. Така, хора, имаме... Така. О, нашия човек. О, заблям газа. Падам. Лодка, Пашчо. Лодка. Съвсем ръсно. Дето виниш. Другото... Трима всичко е човек. Не съм с останалите неща. И то... Маловото ми е вътре. Хора, след малко ще дойда. И тук съм отново, хора, и правя къщата. Между другото, ще дойде втори епизод, обещавам ви. И чао!